Дай на Василов. Теодорка, какво правиш там сега? Какво правиш там, а? Редиш чаши. Здравей, рибки! Здравей, рибко! Рибко! No. Мама. Здравей, рибко! Ай, мама! Рибко! Ау! Това е фотоапарат, мамо. Апарат. Кажи здравей. Кажи здравейте, бабо. Thank you. Дай на мама чашка. Кажи зайче. Зайче. Как викаш, мамо ти? Зайче. Рибко. Абе, дай го апарата, чакай да снимам. Лико, лигло, лигле, лигле, лигле. Цункай, мамо, цункай, мамо. Ама не може сега, че те снимам, бе, мамо. Дай на мама една целувка. Дай на мама една целувка. Дай на мама целувчето. Oh, living the pineapple under the sea. SpongeBob. Ah, that's a penguin. Пardon. Няма SpongeBob свърши. Айде да пееш ABC. Пия, ма по-силно да, айде. QRSTUV. Рибки? Къде са рибките? Ето там. Спинката още тока не се включил. А къде е жабата? Къде е жабата, мама? Ей, там са рибките в аквариума. Къде е жабата? Иди да намери жабата. Иди да видиш жабата. Ква. Отивай. Ква. Така ли прави жабата? А майцето как прави майцето? Кажи чао. Кажи бай. Не мога да ти видам. Лигле. Кажи обичкам. Кажи обичкам.